Днеска ще играем на Атезат. Една игра по-добра от Untitled Trip, която играхме наскоро преди няколко месеца. И да, на лаптопа съм си, тъй че този да няма проблеми. Само бокс режима е пуснат, тъй че да се направим колата перфектна и мега бърза. Първо трябва да си оправим колата. Нека да сложим това, стъклото. Да сложим това за радиото. Аз няма да пускам самата музика, просто го насъвам. Защото заради копирайт и да. И да. Няма да има музика, просто не знам защо слагам. Да ги махна, няма ми трябва, няма да слушам радио. Бегай. Бегай! Бегай. Тъй. Бегай. Така. Слагаме сега ще фенерчета, нали? Фаровете. Така че няма много да се бавя, само ще сменя двигателите, тъй като няма да чета колата, защото да не са бавени и да не стане скучно. И ме мързи да... Просто не искам много да едитвам, защото не съм много добър и да това. Малко ме мързи даже, защо. Просто няма много време също и за това и просто да едитвам, много няма. Колкото да сложа някои текст за поправка и да малко да вахна част от видеото, ама да. Слагаме нашите фарове. Тази батерия ще използваме друг двигател, няма да ползваме този гаден двигател, както казах. Ще използваме V8 двигател. Единственият проблем обаче е, че в колата тук има газ и тук ще се опитам да спавам в дизел. Юкан, добре, дизел кан има ли някъде? Дизел, имам нужда от дизел. Парил. Кофи, не, нека да има дизел кан, аз така мога дизел. Газ кан, добре, има дизел кан, не дизел. Нещо по-добре, добре, вие съм седи това, и си, батери стои, смъртно тялите, канал, юбалания, колуци, доветко ойл кан, спикър стенд, тайер, пустоти, които за сега няма и трябва, тук дизел не нужда. Дизел не знам къде модел има. Просто ако няма дизел няма ползвам V8, че нещо ползвам някой като електрическия или метал. Така че да, просто сега обсъпвам на мястото, че дизел, дизел. Ето тук газ кан, виж са нагоре. Газ кан. Не знам, ние съм изпуснали на него. Добре. Engine. Този е един от най-опи двигателите, колкото знам. Така че него ще използвам. Първо добавте циганския двигател. Защото е мега бавен и само умира. Сега фанах това ще го махнем. Майкът. Майко. Хайде, махни са. Махни са. И сега можем да го отъпнем малко, като се опитаме да го обърнем. И да, няма точно да спидвам или да правя нещо, просто искам да покажа точно в Sandbox мога какво представлява. Така, тук имаме менюта. Коли, която може да спомням някаква гадна кола, която първо на първо тя трябва да се спомня цялата и второ на второ, в която ще има някакви простоти и да. Тъпо. Да, и трудно се махат. Просто трябва да обърнеш колата и да махнеш самото гориво, което става доста сложно. Това е стар радиатор, него няма го ползвам, защото той е гаден. Ще ползвам един радиатор, този. Защото има два вентилатора и е по-силен. Така че него ще използвам. Също ще използвам и по-силната батерия. За да издържи двигателя по-добре. И повече да издържи самата батерия. Така че да, тази гадна батерия я махаме. Нека да спомням и Sports Wheel. Ще спалнем и самата батерия. И той е приятел, обаче решава макане, баш си гаде! Еми не, много късно. Майко... Нема да играя с него сега, нема да играя с него. Забравяйте, ще играя с него. Защото той как иска добре. Да, вече имам, вече победихме. Защото тук има много работи, много са лъжа.
Jesue. Нека е тук. А кой беше за бакпа? Ай. Ето, вижте. What the fuck? Той ти лъжа, е! Защо бе само горе минигана, е? И чука. Вие само щяшка. Добре, то поне горе минигана е силен. Нека съм двигателя. Не съм играл от много време, така че ми е доста лесно. Сега ще турбогаз. Много искам някой хеликоптер или самолет да ми е по-лесна майка. Да се взема с това да не, звука на сцената е по-висок отколкото микрофона ми. Така. Батко! Зомбита, фак. Слушай, ще трябва да обърна. Това и първи ще мога да се взе. Просто преди няколко сезон, един от първите сезони, имаше вайбър от това късметлийско нещо и просто имах много късмет и успях да го взема. Добре, сега. Броси си имам ръжда. Да, това е много дълго, бат. Аз като взема това, той изведнъж и ма яде. Поне имам ревайвъл, бат. И ще го храна. Добре, скип, ай сега не ще го гледам. Те ме не прегръщат, не аз тях. Искаш да взема ръжда да го не бия, ама ти... Кусам си. Добре, фри ревайв. Сега вече ще ми даде ли? Езе, умре! Защо не ми го презарадя? Примерно ревайв. Добре, други идиоти тук да има, други идиоти. Или само това. Няма, че има други идиоти. Ай, стига, бе, чак сега да реши Ейси давай, бе. Майко. Вече ми представя. То винаги така става в тая игра. Винаги като си мислиш, че всичко е готово, че всичко е добре, не е. Сега трябва да спасяваш. Няма да спирам, като това нещо не спре. Нека пусне мапите, бе. Аз не виждам. От кой боб? Не вече като спам колата, няма да сега спирам. Аз да сме къде метър, на 2000 метра съм. Спрях сега, вече ми ако сме спрям. Какво е? Пак ми правда, пак да си даш капачката и накрая да не ти даде. Нищо хубаво да ти даде. Но това, той ще бе много време, ти си даш капачката за нещо, което ще позволиш само в играта, не ти запазва в инвентара нищо. Сега ако се сложиш в той, ако се сложиш в чебър, пак не се пази, не знам това да е лайка. Така може имам то. Тук мога да имам мотор, само да кажа, че преди доста време долах тук мотори. Мама ти! Ако свили беше, това хубаво е правето. Не. Дай. Езе. Някакви други идиоти да убивам. Ето е. Това много пътък не пускам веднъж, ще кажа да заражиш, вече ще го убил. На цяло на секунда, да. Тук има мотор, само да кажа. Че да, мисля, че трябва да има газ, кани да си и да мога да си сложа в колата. Раницата ми къде ще оставя? Раницата, ето е, паде. Това е единственият проблем с тази игра.
Чат, по-затрудно си имат оръжията. Но така, шарите, май трябва да се закача просто блиндигана в колата и да случи просто, като има зомби, веднага го взема и да. Това също може да биеш хора. С пистолетите не може да биеш хора, но пистолетите, както с пистолетите не можеш да убиваш хора, но с някой работа можеш. Има малък френдър файр, ама не са това. Тъй, когато няма да ви 8 еджина, аз нямам да взел това раза кола и да, няма да не. И така ли? Карам. Нищо не става. Дело е забавя. Не става. Ви 8 енджина, нямам дизел. Ай, тук да не мога да ти изпълниш колата. Трябва да много да караш. Аз като си я напълних с две гази, това ще стане сложно, ето. Колко газ имам? 16 и 2. Така че да, тук газ има ли за много вида? Не, мисля, че моторите са заредени с газ. Не мога да взема от тях. Добре, продължавам. Това също ще ни трябва, това е за безвална кола. Не знам, още го има това, доста време. Сега не мога да лепна да познам този хак. Следващия режим, защото сега само, но... Айде, като видя още едно, ще го сложа и вече лепна просто и ще свърша да игра и ще ви кажа чао. Вече толкова да спирам, защото вече съм морих. Ще редактирам видеото може би утре или не след обед и може би утре ще го кажа. Така че, да, хора. Защото да, малко ми се провали видеото заради този идиота, май карай, поне имаше малко смях. Нека сега пишем видеото, ама да. Добре, просто ще има 5 лева, да спрямо, защото нямаме време. Като цяло, наистина. Така че, не, той беше много важен, трябваше да купя за да взема кола, май карай. Да взема кола за едно и там да... Аз да ви пистани. 5 метра, стигна на моста, спирам. Между преди имаше нужда от каскан, за да стигнах на последния метър, за да напълниш, защото имаше някаква туалета, виж преди малко, макар че има нормален мост. Сега ще покажа, метра. Ето, малко се видя места. А сега ли дъжд? Малко мисля, че малко се видя. Не се видя. Ето вече се вижда. Това, защото има някакви работи на тази къщичка. Това е място. Там има някакви работи. Наложи го беше, ако има и аз също. Дет. О, майко, тук цяла армия, тук цяла армия, тук цяла армия. Тя много е лесно да с миниган. Вече ако имате миниган или годен миниган, просто сте късметли. Айде, още една лардове. Какво има? Меч. Супер. Какво е пак? Бомба. И този път е различно. Сега си спомням, че... И тук има един, тук има един. Ох, този му сайф. Две. Тук мисля, че някога се спавна нещо като червено и е нещо много бързо. Нещо като джет, не е точно. Просто си го слагаш, идва с някаква ръчка, слагаш я, пускаш си го и бум. Влизам в водата хора. Също ще съм убил хора, влизам в водата. Еби? Да, това не знам кой е. Бе една глава, но това няма само слагал аз. Некой ма добави и да. Добре, еби хора, това от мене. Чао. И да, това видео не знам. Скоро ще бъде качено. 50-60! Еми, чао хора.